Философ коментара богослов в кафето, цитира посланията без да схваща словото. Поства за смирението, но с адска горделивост. Мисли се за елитарен, извисено е просто в безумна наивност. Библията, кой я чете, той е без грам разбиране. Павел му е мъгла, а Йоан пълен мрак. За културата говори с патос безкраен, а животът му показва резултат покварен. Културен критик, но също потърпевш. Да, той е потърпевш, но си ходи пеш. Не кара Мерцедес и няма много кеш. Дипломите по стените висят като икони, а животът му се върти във все едни и същи зони. Латински термини, гръцки думи без покритие. Натиснеш ли го с нещо да помисли, следва бързо укритие. Пишеше: не обвинявам никого, но каква ирония само, а цялото му любовно писмо си е обвинителна церемония. Не осъждам никого, така започна реда. После осъди всички до един подред в света. Голям философ от панелния трон, с диплома тежка гордост и увереност до небесата. За културата говори с патос огромен, а животът му шепне: аз стани малко по-скромен. Не иска посредници между човека и небето, затова постави себето си да го води към мъдростта. Мъдрост без Бог, без водачи, мъдростта да си бангаранг света, псевдобунтар, всем от провъзгласен господар. Не ме търсете повече, пишеше в манифеста, но с нетърпение чака реакциите по всеки шитпост. Свободен мислител, борец срещу сисперата, но живее с мама и тати. Чакат поредния волк хит, за да се адаптират. Нещо е за тях култура и манифест. С писмата си още за уредени бракове пише и си фантазира за съдби семейства. Компетентно анализира. Всички били вързани, всички били в плен, само той бил свободен и пак е станал сам. Пътя за любов, за семейство и за ред, а собствената му история не тръгва напред. Дали е принцип твърд да си остане бунтар, или завист тихичко отвътре гори го. Красимир не е останал вече никакъв мир. Обикаля интернет като гневен вампир. Воюва с сенки, с спомени и призраци. Стария нарича това духовни прозрения и дарби. Уж ми се водеше приятелка, обича да повтаря неясния мислител. Докадва върху старите приятелства, разсипва као. Бил уж наранен, уж бил неразбран, а всъщност от гордост е станал заслепен и пиян. Уж искал единство, без страх и принуда, но превърна различното мнение в заблуда. Уж бягал от култове, а сам изгради култ към собствените си величия. Така е в кавички тесния път на свободния бангара. Културен критик, но също потърпевш. Да, той е потърпевш, но си ходи пеш. Не кара Мерцедес и няма много кеш. Философ коментара, пророк на новата култура. Делата му издават липсващата литература. Книжки под възглавницата, цитати в устата, но мира е избягал далече от душата. Коментира вярата с дълбоко вдъхновение. Прочел е 5 реда и вече има откровение. Голям християнин, почти по убеждение, но се хванал на всяко модерно течение. Експерт по всичко, литургия, догма, теория. Голям философ, велик капацитет, но сам на себе си е авторитет. Красимир вече няма никакъв мир, загубен в лабиринта на собствения си ефир. Да бихме могли да го пратива с манастир, далеч от телефона, далеч от диаманти. А вземе да се кротне, шофьора специалист търсеше бот,